Сега ще ви покажем как направихме този iPhone 14 Pro Max от това нещо в чисто нов телефон в рамките на деня и то в събота. Това е чисто новия гръб на телефона, който поставихме след като мина през лазера. Но първата стъпка преди да сложим гърба е да подменим MagSafe магнитите, за да може MagSafe да работи точно както е бил преди това. Ето виждате, MagSafe вече е сложен на новия гръб. Остава единствено да подготвим телефона, като сложим лепило обратно там, където Apple са сложили тяхното преди това. Черното, да не ви плаши, това е от лазера, но абсолютно никакъв проблем няма за самия телефон. Ето виждате, подготвяме новия гръб заедно с магнитите на него и телефона изглежда като нов. Първо оставяме да стегне няколко часа и след малко ще видим крайният резултат. Междувременно, ако и ви имате нужда от такъв ремонт, заповядайте в Zero по всяко време. А ето го и чисто новия 14 Pro Max.